гледайте сега какво става. Сега се събират всички тук. Това по детските градини, как всички се събират да гледат. Малко. Тук, вие ли сте тук? Сашко, една се видиш тук. Не ли Сашко? Сашко. Я се виж. Виж колко се правят тия кутуши. Дали се станали по-друга? Гляй, гляй, Моне, къде е Моне? Дечицата като обяд, като обяд, ще сега и днес, ще се вести половина и към. Им нарушим обяда, приемате чай да пият. О, правда, Мария? Да. Добре, ай, да, ще отнесе тортата. Ами това е! Тя си изяде пръшенчето. Хайде, дечицки, я! Мале, каса, облизват гуркети. Папкайте, папкайте. Колко сладка рожденничка. Дай да доближи едно и пръщче. Дай това пръщче да оближи. Дай пръщче. Ти си като Спайс Гърл си, като Барби. Чакай, леле. Айде, гледай се тук. Моница. Я кажи на колко годинки ставаш. На колко. Дай така покажи две. Защото не можеш така. Две ръчички. Покажи на колко си годинки така. Монито. Ми това кое е? Лори. Какалори? Да. Какалори? Маленька, обичам това. Ешто. Опа. Има горел. Лето. Монито, да? Лето. Искам да се видиш. Сега ще пием чай.